За да няма подобни проблеми, 19-годишният Георги Станков от Несебър започна представенето си пред журито така. Преди да сме почнали, може ли да отправя един поздрав? Специално за господин Ангел Николов, Драго и Ваня Костадинови, за Ванко, за Доката, за Милен. Добре, с първата песен за тях да бъде, предлагам. Подготвил съм на Радош Шарката "Курви с Богом". Я го дай този хит. Курви с Богом, как да ви забравя в такъв момент. Текста имаш ли го? Не. Курви с Богом. Как да ви забравя в такъв момент. Как да ви обичам, като съм в плен. Няма вече джипове, джетове. Охо. Да ви изпее и другата песен, защото ти бързам без той. Бързаше, защото той бърза без бърза. Да, бързам, ще ходя на работа. Добре, да, добре. Боболечка, хей, предупреждава, излязла опасна боболечка. Боболечка, чка, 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 ай. Боболечка, чка, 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 ай, ай. Жилцето, крилцето, Малалей пипалцето. това седни от жега, един бюлю крачета. Ами, Ти беше много аз съм жесток да. към нас. Аз Ти си да, нали? Той трябва да може да отиде в София, няма? Те дали ще го пуснат от работа? Чак сега да помисля. Може ли да те пуснат от работа, защото ти си невероятен кадър си и 100% ще ме пуснат. И аз съм убедена в твоите възможности. Това, че вратата се отваря, никак не ми харесва. Първо, съкън. Първо да ще каже съкън. Имайте малко срама. И второ, боболет, чика, чика. Бърза човека, само че имам припева на "Курви с Богом", което е едно основополагащо парче. Само да изпееме припева и после, че си на работа, деца ви. Да. То мандалото ще хлопне. За това за болнични не разбрахме. Той Андрей дойде всъщност за да те подкрепи. Дали има някаква възможност да вземеш болничен, защото... Ама няма възможност. Няма, заете. Той извинява пари. Не, ще питам господин Ангел Николов. Ще ме пуснат 100%. Я дай сега, "Курви с Богом", ето го припева. Няма вече джипове, джетове. Няма компаньонки, барове. Няма да ги има лудите купони, лудите купони. Курви с Богом. Какво правим сега? Решете, вие Аз вече казах. Вие сте жури, на вас сте се ще лежи решението. Вие решете. Това е цензура. Извинявам се много. Много си готин, много си стилен, пееш убийствено, песента ти е невероятна, репертуара като цяло, който си подбрал, наистина Издава спечели вкус. Да, издава вкус. Имаш вкус към нещата, кажеш, че харесваш и бюронетките. Просто Да. така ли е? Така е. Прочетах го в очите ти. Но с оглед на това, че господин Ангелов много ще ми се обиди. Обади се, между другото, обади се. Ангел Николов ли беше? Ангел. Да, Не, господин Ангел Николов, нали? да. Да, закъсняваш. Сериозно много е притеснен. Що се смеете, Виж, бе, Васил другата Ковачев? година, виж ка, ние... Аз виждам, господин Ангел Николов е просто притеснен. Аз съм по-притеснен от господин Ангел Николов. Що, аз може да дойда в София? Да Няма наминеш. Няма проблем, нали, да пътуваш. Да. До година, да не ни се сърди. Все пак той толкова е вложил в тебе, ценен кадър си му и накрая ще имаме ние проблеми с него. Няма да имате никакви проблеми, човека ме е пусна. Пусна ли те? Да. Ако искаш, доведи го утре, да чуем, че той е съгласен, защото после не искам аз да имам проблеми с него. Ако искаш... Браво, Мария! Браво! Аз съм за. Това е соломонско решение. Нали? Да. Господин Ангел Николов, ще може ли да намине и той? Еми сигурно няма да може, човека Що? е заед. Ми той ти си взет пък намери време. Еми намерих. Вие решете. Повече няма да влизам, обещавам. Не, аз излизам между другото. Значи Мария определи нещата. Стискам ти палци. И сега, защото ми казаха
да го взема на 100% червения лист. Нямаме ли друг червен, бе? Имам специален подарък за теб.